То се роди точно 40 секунди след 12 часа. Момиченце, което тежи 3 кг 510 грама и е високо 52 см. Раждането премина нормално. Беше жената подготвена за едно нормално раждане. Простата причина, че термина, нормалният термин за раждане беше 29 декември. И затова се изчака просто да настъпи момента за това нормално раждане, което трябва да се проведе за момента. Аз имам 36 години стаж вече и в сравнение с това, което е било преди време, няма нищо общо, което е за момента. Но това се обяснява с така наречената миграция, защото голяма част от младите хора напуснаха страната. И естествено, това е напълно нормален процес за нашата страна.